Те хора, днес ще снимаме на Майнкрафт. Сега ще си направим свят. Мисля да е на творчески. Да изберем сит. Арде. Още не зареждат. Безкраен. Безкраен. Да, безкраен. Ира. Аре, зареждай по-бързо. По-бързо, по-бързо, по-бързо. А така, по-бързо. По-бързо. Ама, нали исках безкраен, бе. Нищо и да става. Така, ще построим един много мъничък замък. Не много малък. Само да сменя контролите. Само да променя контролите. Не, в това план. Колко би трябвало? Той сте пълни вече. Но. Това влезе. Виж кой е на първо място? Кой? Макарен. Мате са, Камил. Мани са толкова. Баща ми на първо място. Така, така, така. Нищо като на първо място. Дай сега на първо място. Къде са, бе? Както и да е, ще играе така. Добре. О, забравих, че мога да летя на креатив. Какъв ще е? Грозен. Ще се пробвам да го направя хубав. Така, така, така. Мисля да е около 10, най-много е толкова кубове. Ще взема... Как се наричаше това? Лад, вече има цветни легла.
Как са ги видяхте с легла преди това? Така. Мога да кажа едно, че има едни хора до мене, които си говорят. Може да си говорят на глас, ама не толкова силно. Аз кога ги знам те с легла? Добре, знам, че знаеш, че има легла, но аз не съм влизал отдавна в Майнкрафт. Аз влязох преди един месец и те там бяха. Ендър Драгона го умря. Ендър. Аз не съм влизал в Майнкрафт от 1 година. Ами уби Ендър Драгона, например. Човек, не мога да вляза в пърши хора. Защото не ти трябва. Да, защото... Защото Дани, ти си слабак. Ти си слабак. Знам. Ти си по-слаб от мен. Да. Знам. Колко е 1 плюс 1? 2. 1000. Данче, колко е 1 плюс 1? Човек, виж. 1000. Виж, риско още в плана да пак, колко е 1 плюс 1? 2. Не. 1 плюс 1 колко е? Синьо. Синьо. 1 плюс 1 колко е? Жълт. 2. Виж. Как го намери това? Иванче казва, и ме раздели 1000 на синьо. Виж, Данчо. Този постоянно още в клана до 5Б. Пламенов. Да, виж го. Не, той не играе Clash Clans. Да, ма виж. Спомняш се с този клан. Clash Royale, да. О, имам и нещо. Какво? Ние сме на 4-ти клан. Чест. Аз където да вляза, сега няма да мога да отворя чест. Да. Прецакам. Защо? О май гад, аз съм на първо място. Да, бе, да, ти си най-слабия. Йо. Вие започвам клан често. Сега вляза в клан, той го събира сам. Махай се от този клан често. Където да влязаш? Кой би казал какъв замък иска да направя? Патиланците от царство. Данче иска да направи замък, който не става за нищо. Не е вярно. Не съм казал такова нещо. Просто ти го казваш, Пепи. Ти искаш да имаш повече абонати, просто те. Аз? Да, ти ще кажеш, се правиш на лата. Ти имаш повече абонати. Не съм искал абонати. Хора, махнете се от този. БГ Пауър. Аз не... Power 76. Power 76, кой този? Ти. Не съм аз. Ти така се пишеше преди. Ето, ти беше в началото на годината. Къде ме върна в живота? Ема аз сега се пиша БГ. Знам. И не се казвам Пепи. Не съм... Да, ама не съм в моя канал, за да ти казвам истинското име в игра. Си включваш този клип в това? Не, брат, няма да го кача. За кого го снимам тогава? Хора, не ти я влизате в този канал. What, има още нови неща. Като тебе. На този свят. Като Дани. Да, нов съм, не стар като тебе. О, много тъпо. Хора, той иска само да си набира абонати, идейте да го слушат. Не съм го казал. И другите, които участват. Не съм го казал, маймуно. Да бе, то за ти преди почнеш клипа каза. Какво съм казал? Ще иска да си набуташ абонати. Не съм казал такъв нещо. Наприят, казвам. Добре, просто мъкнете. Има чухте ли хора? Моля, посетете този канал. Повече не дейте да си помислите да влизате в този канал. Какво е това е? Какво е това е? На бабата. Защото има една птичка на тази картинка. Да, една хубава птичка. Зелена.
Какво е това? Кое бе? Я го удари. Какви купчета бе? Ти не разбираш ли от купчета? Да, разбирам, а какво купче е? Ей, така шарено. Купчето. На бели точки. Купчето на Рубик. Има и други купчета. Така, това е най-големия буклук, който съм построявал на света. Да. Топ. И хора, той ще спре клипа. 5, 4, 3. Не, след 2 минути. Спирай го! Знаеш, Защо? преди бяхме влезли всичките хора в това. Френс, някой не иска. Магито иска да играем. Сомела. Да. What? What the fuck? What the? Аз ще я бия. Който иска да ме гледа с ето този глас, да пише в коментарите. Ами, това е невероятен замък, който съм построил. Най-големият невероятен замък, който съм виждал. Струва 5 лева. Това е много готин замък. Да добавя в кавички. Много готин замък в кавички. Най-готиният замък в кавички. Ако искате, ще говоря с този глас вече. И довиждане. Чао, до другия път.